Здравейте отново с следващата тема в предаването. Един от последните бизнесмени, сочени за митични босове на андърграунда, беше убит вчера в Кейптаун. Става въпрос за Красимир Каменов, известен като Къру. Главният прокурор Иван Гешев, който наскоро извади СРС-та, за които се твърди, че са с участието на Къру, направи кратък коментар дали мутренските времена не се завръщат. Сред първите на мястото на инцидента от вчера е журналистическия екип от кейптаунската медия Eyewitness News. С колегата от Южна Африка Нчучузело Мнене разговаря международният ни редактор Яна Николова. Нека да видим. Днес бях на местопрестъплението, където четирима души бяха убити в Константия. Полицията каза, че всички загинали са били от български произход. Имаше засилено полицейско присъствие. Детективи и криминалисти претърсваха мястото за улики. Властите не дадоха допълнителна информация за тяхната идентичност. Само, че става въпрос за две жени и двама мъже на възраст между 40 и 50 години. Знаете ли как са били убити? Според полицията, те са били застреляни. Но все още не е ясно колко изстрела са били произведени. Но са били убити в дома си. Това случва ли се често в този квартал? Доколкото знаем, той е сред хубавите в Кейптаун. Това е много хубав квартал. Зелено предградие, където повечето богати хора живеят. Такива неща рядко се случват там. Така че, когато това се случи, беше сериозен шок, защото не сме свикнали да виждаме подобни неща в този квартал. Успяхте ли да разговаряте с съседи? Какво ви разказаха те за случилото се? Наоколо видяхме съседи и други зяпачи, но никой от тях не пожела да разговаря с медиите за това какво са видели или какво са чули. Така че не успяхме да научим кой знае колко от тях. Това обичайно ли е или е възможно да са се страхували от нещо? Не бих могъл да кажа дали са се страхували или просто не им е било комфортно да ни споделят нещо, което може да се върне после към тях на по-късен етап. Имаше много полиция на местопрестъплението. Претърсваха района и събираха улики. Не ни позволиха да се приближим до мястото, където беше станало убийството. Така че бяхме на няколко метра оттам. Мястото беше обградено с полицейски ленти, така че не успяхме да се приближим. Но бяхме достатъчно близко, за да видим как полицаите влизат и излизат от къщата. Дали става въпрос за криминален случай, като опит за кражба, например, или за нещо по-сериозно, защото се предполага, че сред убитите е човек, който се издирвал с червена бюлетина от Интерпол? Нашите власти не са потвърдили това. Видяхме по българските медии информация за неговата самоличност и за всички обвинения срещу него. Но нашите разследващи казват, че на този етап мотивът не е известен. Защо са били убити или дали са били замесени в някаква криминална дейност? Добре, разговор по темата. Продължаваме в студиото на твоя ден с колега, чието име не е чак толкова сложно, както Нчучузело Мнене. Кирил Борисов, криминален журналист от 24 часа. Здравейте. Здравейте. Първо, за начина по който беше извършено това убийство. Разкажете какво видяхте вие, какво ви направи впечатление? Не може да не отбележим факта, че това е едно изключително брутално мафиотско убийство, което тук в България не се е случило. Маскиране или преоблечени като техници, както и да е, влизат и убиват освен мишената, съпругата му, бавачката и бодигарда. Такова нещо тук не е имало. Това говори, според мен, за извършители, които не са българи, само извършители. Защо да не са българи? Защото те действат така. Ако си спомните, имаше едно много брутално убийство 2004 година на Бай Миле. Така влязоха маскирани като свещеници ли бяха? Полицаи. Да. А, полицаи. Защото имаше и свещеници. И убиха него, събеседника му, бодигардовете на всички. Тогава се говореше за хърватската банда. Не ги хванаха, тук съдиха. Трима-четирима, дето ги оправдаха после. Но тогава се говореше за хърватската банда. Иначе другите ни поръчкови убийства са само мишената пострадва и много рядко някой около него. Да. А тук говорим за масово убийство. Жената, това обикновено
от филмите, които сме гледали, и семейството се пази. То е свещено, не пипат семейството. Ако влизат и разстрелват жената, детето е в съседната стая, доколкото разбрах е било. На училище са били, няма значение. А, деца, така ли? Децата са били на училище. Защото имаше пък, че и пред очите на децата, да, но както и да е, различни версии. Охраната успява да пробият. Дори пазачите, гледачката, нямат нищо общо. Да. И това означава, че не са българи, според... Айде, всъщност, ние се разбрахме, колеги, сме на ти си, говорим вас по инерция. Според теб това означава, че не са... Моята хипотеза е, че извършителите не са българи. За поръчителите едва ли някога ще научим. Аз съм убеден, че няма да се разплете този случай. Защо така смяташ? Защо смяташ, че този случай ще бъде толкова, нали, сериозно закопан? Първо, извършен в държава, в която се случват изключително много такива поръчкови убийства. Второ, тази държава няма правна регламентация за съдействие с нашата. Разследването ще се води там. И трето, колко от поръчковите убийства в последните 20 години са разкрити? Аз не се сещам за нито едно, обаче ти си... колко... Аз сещам, но за големите фигури, които бяха убити при поръчкови убийства между 2001 и 2005-2006-2007 година... Не. Иначе, ако се върне много назад времето, убийството на премиера Андрей Луканов е един такъв пример, в който да беше разкрито с всичките там сложноти, да, е делото, което се води и така. Разкрите за Министерството на вътрешните работи, но хората бяха оправдани. Но... Всички бяха оправдани от съда. Напоследък имаше няколко поръчкови убийства в последните 3-4 години. 70% от тях са разкрити. Интерес на истината. Какво ще каже съда е друг въпрос. Но не тук говорим за разследванията в България. Това разследване би трябвало да го правят в Южна Африка. Би трябвало да се случи в Южна Африка, защото е извършено на тяхна територия. Нашите могат да помагат. Да. С какво? А те могат да им помогнат с много. Защото тук информация за Красимир Каменов има. Въпросът тук е друг. Този човек е от 30 години, че и повече, в криминалния свят. Едва преди няколко месеца той беше обвинен като подбудител на едно убийство, което се случи миналата година, март месец. През тези 30 години... Не, кого? Нека да разкажа. Любомир Иванов, любополицай, който е сочен за негов приближен или работник, както се казва. А любополицая в този момент си е бил полицай, нали? Не, така, не, биш полицай. Биш полицай. И после го издирваха за нелегални цигари, след като го убиха, хванаха друга фабрика, с която бил свързан, няма значение. Но 30 години институциите, тези, които се занимават с сигурността на хората и прокуратурата, не намериха данни, че този човек се занимава с престъпление. Едва преди няколко месеца го обвиниха за това убийство и той като подбудител, но той вече се беше в Южна Африка и на всеки е ясно, че няма да се върне. А оттам хора много трудно се предават. А защо? Какво се случи преди няколко месеца? Ами, преди няколко месеца той беше осветен. Попадна в едни записи, които прокуратурата публикува на своя брифинг, и в тях Красимир Каменов Къро се говореше с други хора за кадруване в службите, за отстраняване на магистрати, за компромати, за бизнес. И тогава това беше изтълкувано като заговор срещу държавата. Ти чувал ли си неговия глас извън тези записи от преди няколко месеца? Не си. Той е една от най-мистериозните фигури в Underground, които той имаше една-две снимки до преди няколко месеца. И винаги е бил под сянката на нечи чадър. Дали на институциите, дали на някакви по-големи от него бизнесмени, които не са съвсем чист бизнес. Защо изведнъж излезе на слънце? Защо вече не е под тази сянка според тебе? Какво може да се е случило преди няколко месеца, така че да бъде осветен от главния прокурор? Според мен такъв процес не само в политически аспект, не само в съдебната система, но и в престъпния свят. Значи не може толкова години да няма разместване на пластовете. И според мен пластовете в престъпния свят се разместват заедно с тези в политиката и в съдебната власт. И там някъде има нарушени или бизнес интереси, или престъпни. И по този начин Красимир Каменов беше осветен. Кой има интерес него да го няма? Да бъде убит? Ами ако спомена имена, може би ще се откажа подсъдим за клевета, защото няма доказателства. Но
И в България, и в чужбина, предполагам, защото той, неговата дейност не е само ограничена на територията на страната. Преди малко говорихме с Филип Гунев, бивш заместник-министър на вътрешните работи. Той каза въобще, че българския underground бизнес в Южна Африка е много широко застъпен. Занимават се с всичко, за което можем да се сетим. И това не е първия случай, в който се извършва убийство. Тоест, може ли да си е нещо южноафриканско, да не търсим българска следа? Напълно е възможно. Но аз пак казвам, че едва ли някога ще научим кой е поръчителя и кои са извършителите, защото това е изключително професионално, брутално убийство, мафиотско, което случва в такава държава, че според мен няма как да се случи. Но Каменов е от тези хора, които могат да получат подобна поръчка за убийство, както от България, така и от чужбина. Защото дейността му е свързана с международни дейности. Няма обвинение за трафик на наркотици, за контрабанда. Публична тайна е, че хора като него, особено той, и особено групировката, от която излиза, се занимавали точно с това. Групировката, от която излиза, говорим за ВИС. За ВИС-2. За ВИС-2. Добре. И все пак, колкото и да е трудно да се направи тази аналогия, тя някакси се набива се на очи. Съвсем скоро излизат записи, за които се твърди, че там е гласът на... Аз затова те питах дали му познаваш гласа, защото аз лично никога не съм го чувал. Твърди се, че там е записан Къру. Тези записи се твърди, че... Или се поне това, което беше извадено, става ясно, че той участва в заговор за свалянето на главния прокурор, за кадруване по върховете на МВР и така нататък. Точно така. И този човек умира по този брутален начин вчера. Е, сигурно не трябва така чика-чик да гледаме нещата, все пак. Повечето хора се мислят като нас, че има връзка между тези събития, между разкритието на прокуратурата и това брутално убийство. Лично аз бих предпочел той да бъде арестуван, обвинен, разследван, съден и да влезе в затвора, ако извършва някакво престъпление, а не да чакаме възмездието да се случва от друга мафиотска групировка, например. Но да, аналогията с последните събития от разкритието на прокуратурата през скандалите в съдебната власт и в политиката навяват на мнението, че не случайно има връзка с тези скандали. Вярно ли е, чувал ли си твърдение, че той е бил готов да проговори? Да. Какво да кажеш? Той е от хората, които знаят много, включително за корупция по институциите, за и за други незаконни дейности. През годините, за които са... Последните над 20 години. Да, и човек с много контакти, разбира се, който познава много хора и в политиката, и в престъпния свят, и в бизнеса. И в една такава ситуация, когато държавата го обявява за виновник, че прави заговор срещу нея, напълно е възможно той да е потърсил съдействието на чужди институции, за да разкаже това, което знае, за да или да се отмъсти, или да предотврати по-сериозен удар върху себе си. Но има такава информация? Или го допускаме логически? Има и такава информация, но и е най-логично. Което не означава, разбира се, че е убит точно заради това. Ясно. Искам малко повече за него да ми кажеш. Той, това, което знаем, пак от публична информация, че бил в партньорство с друг известен... Нека бизнесмен да го наричаме Таки. Така бяха известни дълги години. Какво се случи там? Къру и Таки... Първо, кои са те? Какво занимават България? Официалният бизнес на двамата е или пътното строителство, но това е говорено за много отдавна. Специално Каменов има няколко паркинга в София, една зеленчукова борса в Слатина. И в този смисъл... Малко е странно цялото това благосъстояние, на което се радва толкова години. Едва ли от няколко обекта, които са водят негова собственост, може да натрупа такова състояние. Разделили се пред няколко години. Не знам дали са скандал или доброволно, но пътя им се разделя. Един е живее в Дубай, другия е в Южна Африка. Да. А преди това бяха сочени като близнаци навсякъде. Къру и Таки бяха известни на улицата и в медиите и навсякъде. Да. Тази раздяла до какво води? Имаше ли през последните години някакво преместване в пластовете на
андърграунда. Поне ние не сме забелязали такова нещо. Там те живеят, те хора в друг свят, те не са като нас. Там си имат други отношения. Те днес може да са скарани, да се поръчат убийството, утре да се сдобрят, да се срещнат, да се стиснат ръцете. След няколко месеца може пак да се обърнат нещата. И в този смисъл със сигурност нашите служби знаят, защото там има много оперативна информация, която, разбира се, не е доказателство, което може да се използва в един съдебен процес. Въпросът е тази промяна в отношенията им между Кърло и Таки. Какво? Тоест публично нищо не стана ясно от това, така ли? Публично никой не е заявявал. Тези двама души работиха заедно. След това между тях избухна конфликт. Той доведе до първо, второ, трето. Беше ли изтласкван от различни бизнеси, например, да. Кърл? От кои? Например, Златния Гьол. Така наречен Златен Гьол на капитан Андреево. Беше публична тайна, че се контролира от него. Не лично той, но едно негово поставено лице. Филип Стоянов, който след това стана защитен свидетел срещу него. По делото за данъчни престъпления от преди няколко месеца, когато прокуратурата го освети с записите. Дружеството, което оперираше Златния Гьол, след това премина смени собствеността си. Кой стои зад новите собственици, можем само да предполагаме, не можем да ги назовем, но това се случи преди около 2 години, 2-3 години максимум. И това е една от конфликтните точки. Какво можем да предполагаме? Разбирам, окей, няма да завеш, да си по-внимателен с нещата, които кажеш. Какво можем да предполагаме? Кой стои зад собствеността? Можем да предполагаме друг един знаков бизнесмен, добре облечен последните години. Можем да предполагаме, че около този Гьол, както и около лабораторията за фитосанитарен контрол, са нарушени много интереси. Можем да предполагаме, че през тази лаборатория не са минавали само зеленчуци, месо и мляко, орехи, фурми и други хранителни продукти. А са минавали и други неща? Са минавали и други неща, които са много по-скъпи. От тях се печели много, но да. Са и много по-рискови. Значи, когато има земетресение, първия ден съобщаваме за земетресението и през следващите дни за вторичните трусове. След това убийство, според теб ще има ли вторични трусове? Сигурно ще има вторични трусове. Но те наистина ще бъдат вторични, няма да са толкова силни, колкото е било земетресението в къщата на Красимир Каменов Юар вчерашния ден сутринта. Когато беше попитан вчера за коментар главния прокурор по тая тема, той го интерпретира последния начин. След тези атаки срещу прокуратурата през последните 2 години, те доведоха до това, че мутренските времена да се завърнат. И попитат дали според вас не е така. Според теб така ли? Според мен не е така, защото мутренските времена, тези, които ги помним, аз ги помня, беше много различно. Беше много различно. Престъпността беше много по-голяма. Поръчковите убийства бяха всяка седмица. Още не е стигнала трупа на един, вече другия застрелян. Имаше много повече кражби, много повече грабежи, изнудвания, рекет. Сега не е така. Инцидентни са тези престъпления. Още повече това не се случва на територията на България. Това се случва в ЮАР. Поръчковите убийства специално. Не можем да кажем, че престъпността се е върнала в този аспект. Добре, дано да е така. Ние ще следим вторичните трусове и ще видим какво влияние ще имат върху не само криминалната хроника, но и българската политика, реформите в съдебната власт, които се правят. Кирил Борисов, благодаря ти. Благодаря ден. И останете с това ден. Довиждане.